Здравейте, потребители на боксинг, аз съм Кастон Гочев. И това е един мой Бакуган след тази карта. Така. Бакугана, ето го отворен. Да го видите. Чакайте. Ето го Бакугана. Дървеновид. Имам и още един. Ето този. И за жалост това не са Бакуганите. Ако искате още такива клипове с най-разни други неща, пишете в коментарите. Това беше от мен. Абонирайте се и до скоро и чао чао!